Добър вечер! Вие гледате блога на Маврекис, предаване, което се излъчва всяка сряда, не винаги на живо, по телевизия Стара Загора. Не винаги на живо, защото това е предаване некомерциално. Правим тези предавания не за да печелим някакви пари, а просто защото по идеологически причини. Нещо ни харесва системата, система в която цари парата, печалбата, банките, разни капиталисти, които ни правят живота труден, мизерен, и ни убеждават, че всъщност го правят за наше добро някакъв път. Затова правим това предаване без комерциални цели. Даже редовните зрители знаете, че няма и реклами тук в това предаване. Така, аз като човек, откакто се помня, никога не съм защитавал някакво правителство, в която и да е държава. Освен много малко, кратко време на младини, когато бях романтик някакъв и мислех, че някъде се строи един хубав строй, докато не отидох там, или тук всъщност, да разбера, че този строй не беше точно това, което исках. Или не само аз, моите съмишленици. Цял живот почти съм против правителство, в която държава и да съм Гърция или България. И как няма да си, нали, като примерно, например, в държавата, в която сега живея, правителството ти стоварва някакъв заем, там 16 милиарда лева. Ти си един работлив човек, работиш, плащаш си сметките, нали, така. И изведнъж ти стоварват от някъде някакви пари, които трябва да плащат ти, поколенията ти и така нататък. Как да си за това правителство? Или което да е друго, което прави същите зулуми. Обаче, и аз самия някак си се намирам в едно положение, което не мога да се опозная, как от 2-3 месеца, последните 2-3 месеца, от време на време защитавам едно правителство тук в южната страна на България, Гърция. Просто защото на правителството е на власт, щях да кажа, но не точно власт. Сириза в Гърция не е на власт все още. Властта е в ръцете на капиталистите. Навсякъде. А правителството, което е в момента, не може да кажеш, че е машан на капиталистите. Това го доказва всеки ден. Всеки ден прави по нещо, което доказва, че всъщност няма нищо общо с капиталистите. Дори днес научих новината и вече всичките медии, предполагам и в България нещо ще са писали. И току-що чета от гръцки сайт, че Леонидас Боболяс, един от така много известни в Гърция капиталисти, негови компании държат доста така неща в Гърция, като телевизионни канали, строителни компании, дори в България е известен. Тази сутрин беше арестуван заради дължими данъци, които веднага той си ги намери. Те са джобни пари за него. 1 800 000 евро плати и излезе от затвора. Искам да кажа, че започна войната, имам предвид. Една такава война, обаче умна война. Аз от доста време насам казвам, че това, което се случва в Гърция, е нещо като умната революция. Умната революция, така мисля. Знаем разни революции, които имат различни прилагателни, но на това, което се случва в Гърция, мисля, че историците след време ще сложат прилагателно умната революция. Това е едното, което исках да кажа на зрителите, защото не знам българските медии по какъв начин ще го поднесат на българския зрител или читател там, или каквото и да е. Тук един зрител казва или зрителка казва, че екранът замръзва, сигнализира и те на така, техниците. Милен Ботев, екранът нещо замръзва. Се оплакват многото зрители, които ни гледат. Значи това беше едното, което исках да кажа, какво става в Гърция. И другото, което искам да кажа, е това, което не знам доколко българските медии се занимават с това. Средиземно море става гробище на много хора, които се отдават сред така и
беженците, имам предвид беженци или хора, които бягат от държавите си, защото живота е непосилен, мизерен и по най-различни причини. Това, което прави впечатление, искам просто да е наясно на хората, когато чуят каквото и да е, каквито и да са коментари, от расистски или националистични до най-умерени, трябва да имате едно на ум. За всяко нещо, за всеки феномен трябва да вземаме предвид какви са истинските причини за всяко нещо. Само това ще кажа, с едно изречение минавам към темата на деня, че истинските причини за това, че се дават хора по Средиземно море, които идват от юг или от изток, от Близкия изток, е това, че някои цивилизовани, хуманни хора някъде от север, Европа, нали, или от по-нататък от Атлантическия океан, ходят и се намесват в тия държави, защото имат интереси. Имат интерес да им вземат богатствата, имат интерес също да поддържат едно ниво, много така нисък стандарт на хората, и това води до мизерия, води и до такива феномени, които виждаме днес. Каквото и друго да ви кажат, просто е лицемерие. Събрали са се факторите на Европа и са казвали най-различни неща, но не и това. Не най-важното. Че точно Европа, заедно с Америка, предизвикват това, което се случва в Средиземно море. И ако това корена на проблема не се обърне внимание как да там да оправим нещата, те ще продължават да се дават по Средиземно море и ще продължават в България, в Гърция и в Франция и така нататък да говорят с расистски такива корони. Тези черни, тези араби ще идват, ще ни правят това, онова, това, но... Еми, ние сме си виновни. Ние ходим се намесваме там. Цивилизованите и хуманните. Така, благодаря за вниманието. Темата днес и моя гост днес, значи, темата е България, НАТО и лявото действие. И до мен тука имам един човек на действието, Петър Загорлиев, известен и във Фейсбук, и в левите среди най-вече в България. Така, Петър от Пловдив. Да. Петър. Човек на действие си. Знам те така... И аз обичам да съм така за действието, обаче за разлика от теб не съм толкова добър в словото, така че тази вечер ще те оставя ти да говориш повече. Остана сега и сам да си говоря. Не, няма, аз ще задам въпроси, нали ще си говориме и така. Значи темата България, НАТО и лявото действие. Но първо, нека кажем, ти в Пловдив действаш, правиш нещо. Ти си инициатор, ти си създател на Червения ездач. Да ни обясниш малко за това, какви мероприятия, какви инициативи сте? Едно от действията ми, така известно, две години, така? С което придобих известност, беше и нужно, понеже в лявото пространство. Това е Червения ездач, един блог, едно издание електронно за лява култура, културата в стремеж към по-човечен и справедлив свят. Това е и за тези културни дейци, които са очертавали тази граница през вековете, три века вече. За да изпреварим някой зрител, който ще каже, какво значи лява култура? Смисъл такъв, може да има дясна лява култура. Преди време имахме с теб едно предаване и тя неща ги обяснихме. Цял час, да. Нали? Няма сега да ги обясним, но просто така накратко аз ще кажа, че по принцип, който казва, че идеологии няма вече, той е много заблуден. Има и то още как. Значи има една господстваща идеология, която ти казва, трябва да консумираш, трябва да ходиш с модерни дрехи, трябва да купуваш постоянно нов и нов и по-нов лаптоп, GSM, не знам какво, телефон, нали, така. Това е едната идеология. Да. Нали? А другата идеология е просто тези неща да разбереш, че са вредни. Аз започвам направо и да сложиш човека над тия консумативните работи и парите. Така, аз започвам направо с действията, защото теориите са, може би, няколко предавания. Едно от действията, което приключих на 8 март, е сборник Съвременния свят в творчеството на жената. Напълно доброволно се обърнах към жени писателки. В България с по две произведения 27 жени се включиха. Тази книга се издаде само електронно, напълно достъпно и с такъв лиценз, патент, който позволява нейното разпространяване и ползване в цялост и защитава авторското право. Сега е достъпна в електронна книга, ще излезе скоро и в читанка, известния сайт. Значи, това е типично в действие лява
култура, социална култура, такова нещо не е правилно. Голям интерес беше проявено към това дело. В тези дни също поддържаме една поредица 90 години от погрома 25-та година, когато се извършва едно масово избиване на народната интелигенция в България. Кога? 1925 година. Така. Това става април и май месец. Предлога е атентата в Света Неделя. Но самите отвличания и безследни изчезвания, убийства по улиците на София започват преди този атентат. Освен това, жертвите надхвърлят многобройно жертвите при атентата. И също първия ден на атентата са арестувани 5400 човека, което показва, че има списък, има план за извършване на тези арести. Умъртвени са над 500 човека. Има начин за масово умъртвяване. И нито един атентатор не е безследно изчезнал. Атентаторите са съдени и осъдени от военен съд. Тези, които безследно изчезват, са високите интелектуалци на България. Гео Милев, да. Йосеф Хербс, те са много имена, и журналисти, и от различните градове. Така че аз възпоминавам тяхното творчество и за да се разбере какво е фашизъм и този обикновен български фашизъм. И наскоро във връзка с това, което и малко ще говорим, и с това спор, трябва ли да си отиде в Москва на парада, не трябва ли, и до някъде и заради моя род, заради моя дядо. Аз се спомних, че има една забравена победа на българите в 44-45, втората част на войната за нас, когато ние участваме срещу хитлеристката коалиция, срещу нея, на антихитлеристката коалиция на страната. И тогава вече една 450 хилядна българска армия в рамките на един месец освобождава Македония и Сърбия. Като това вече не е онази армия старата, която беше джандар в Гърция, в Македония и в Сърбия, а тя прогони немските войски. И след това една друга армия от 100 000 човека продължи до победата, до австрийската граница. Като това е, тази армия е събрана за 6 дни при голям ентусиазъм, че ние ще се бием срещу немците и това. И сега аз се питам, това поместваме една история военна във връзка, да, с това и други материали. И един въпрос се задам, защо нямаме парад ние в София за тази наша победа, когато ние сме допринесли нещо на Европа. Ама не с някакви менте депутати, а с истински герой за истинска победа. Имам за съвремен свят. Последните години, 20 години някъде в България, предполагам в много страни от Източна Европа, всичко, което напомня, всичко, за което комунистите е било за тях ценно, изведнъж рухва и все едно е проказано. Все едно не трябва да се споменава, все едно е трябва да се забравя от историята. Нали, тази история, която ти обясняваш. Но тук става въпрос за нещо друго. Тук не става въпрос за действия на комунисти. Има 40 000 доброволци. Повече от тях са политзатворници, комунисти, земеделци, различни прогресивни хора. Но тук става въпрос за победа, която е призната в основата на съвременна Европа и на дългия мир в Европа. Да. И това, което е признато след това на България като участие срещу във войната, именно прогресивно. Ние говорим за национална гордост. Наистина, дясните идеолози така го наричат демитологизация. А то е дегероизация, да се махнат героите от българската история. Ти имаш ли предвид някой герой такъв от това време? Ами, случайно в един спорт точно около генерал Луков, известният така лидер на фашистите, който отново се рекламира и се представя като национален герой. Истината е, че той е един от най-продажните и най-така посредствените български политици. Той дори получава публично подкуп от Хитлер. Но има хора, които искат и е правилно един народ да има герой. Герой излиза от народа. Той не излиза от царете, не излиза от църквата, там са светци, крале. Той излиза от народа. И аз се замислих, добре, на тези какво да им представим като национален герой. Много от комунистите, които беха оплюти, демотологизирани, трудно може да се защитат. И тогава се сетих за един много интересен българин за мен и значим и необикновен българин, генерал Владимир Стойчев. Той носи това име генерал и действително в една част от живота си цялата е бил офицер. Но още в
военна академия в София в момента. Той строи един стадион за обяздване на коне, става спортист, отива на олимпиади, първият ни участник на олимпиади, първи медали, първо участие. След това действително с политика не се е занимал. Деветомайския преврат участва като това, да, офицер. Прочетах в биографията, като и ми каза. И по-малко по-късно започва тази интересна част. Той е пряко отговорен за 9 септември като военно извършване на 9 септември, като свързане с тая мобилизация, с тая война. На 17 септември той се кълне пред България и пред отечественофронтовското правителство и поема първа българска армия. И този обикновен спортист, офицер, издач на коне, става герой основен на войната. И така, че той участва в парада на победата на първа редица на Трети украински фронт и Сталин му подарява златна слабя. Чудесно. Един комунистически генерал, който ще има вили, ще има коли. Уволнява се. Отива в Нью-Йорк, в ООН, представител на България. 5 години. Връща се. 3 години. Връща се и става председател на комисията по референдума за Република на България. Всъщност, неговия почерк, подпис се учредява Републиката на България. И това също е чудесно. Да. Значи, тук пък политическа кариера, той ще стане и действително му се предлага да бъде след Васил Коларов като заместник председател на Републиката. И той се отказва. И отива в българския спорт и следващите 20 години той създава всичко това, от което ние си гордеем. Говорим за Владимир Стойчев. Да, генерал Владимир Стойчев. Той е човек, според мен, въпреки че е генерал, е алтернативист. Той е истински герой, истински смел човек, истински положителен, конструктивен човек. И когато нещо трябва да направим левите, за да приобърнем силите, нещо да бъдем откровени, нека да предложим този човек. И да кажем, изберете или генерал Луков, който получи подкуп от Хитлер, или този човек, който се отказа от почести, но направи толкова много за България. Ние трябва да говорим и има го и в Сириза този патриотизъм. Нали? Казват, ама вие немците ни дължите нещо. Вие бехте окупатори. След това Глезос не случайно беше включен. Това е патриотизъм. А ние левите се срамуваме и ме са ме наричали тоталитарен ляв заради тази ми идея. А ние именно трябва да покажем тези силни хора. Защото честните и силните хора са левите хора. И така и по Европа, с изключение на няколко страни в Източна Европа. Историята го е доказала, че левите хора са защитавали страната си, поне за страните, които знам аз, много повече от... Дали, разбира се, това е не генерално заключение, нали, но обикновено, така в множеството ето си... Ето и случай е точно такъв. Дали? С генерал Владимир Стойчев е точно такъв. Един ярък блясък на полководец, който спечелва войната, би също немски части, добре въоръжени, добре обучени. Да. Примерно в Гърция, когато Национално-освободителното движение се създава по инициатива на гръцка комунистическа партия. И това се признава от всички, че това наистина е било най-голямото, най-голямата организация, която тогава даже и сътрудничи с англичаните, с Чърчил, нали, тогава бяха на един фронт, нали? Така, но добре, ти си прав, трябва има нужда от герой. Всъщност, когато един народ се бори, просто... трябва да има геройти, за да бъдеш като тези герои. Да. Не знам, това, да, това е мое мнение. Въпрос, да въпрос, кое... доста емоционално мнение. Те първа ще се разисква. Не, други действия, нещо на червения здач, нещо... Ами, това е от началото на годината, за тези 3 месеца мисля, че това не е малко, тъй като червения здач е независимо и изкричало алтернативно, така т.е. аз го поддържам. Да кажа на зрителите, по една случайност, ние сега тук сме събрали двама, които сме превели програмата на Сириза преди време. Отделно един от друг. Две крила на Сириза. Само че от различни източници. Ти го преведе от английски. Да. Само ти преведе един вариант, който съдържаше и цифри вътре. Докато аз преведох речта на Ципрас в пред конгреса на Сириза, да, който съдържаше програмата. Да. Червения издач също предвежда наистина такива статии на Трансформ, научния институт на Европейската лява партия, обединението от такива научни звена. Привеждам, когато имам възможност, на Трансформ. Трансформ Юрап се казва, по линия Европа. Привеждам такива материали. Да. Били сме си
от двете страни на един и същи така, фронт. Така. Ти сега ми говориш за едни протести, които сте провеждали и в Пловдив, и в София, и така, и на други места за НАТО. За... Всъщност, позицията е вън, България вън от НАТО, нали? В смисъл, или НАТО да излезе. Не е точно тази позицията. Каква е позицията? Има едни варианти. НАТО е вечното ни зло. То сега изгрява в България поради две причини. Така става актуално. Първото е подготвената война и лошите отношения с Русия. Нарушаването на мира в Европа. И втората причина е, че минава някакъв срок, след който ще стане безсрочно, без договори, предоговаряни, присъствието на американски бази в България. Много така искат тихомълком да го прокраднат това и после да излезат юридически пред нас, че вече е свършен факт. Аз спомня гръцкия народ, понеже вече съм и доста възрастен, колко години се бореше срещу изкарване на американските бази. Да. Като дете. Добре, защо сме против НАТО? Значи, в конкретния случай три аз виждам така пласта, които биха се очертали. Първият голям пласт, това е пласта на мира, който се касае всички хора. И НАТО е организация военна. Тя не е за мир. Тя е организация обаче и на миналото. Тя е създадена 47-ма, мисля, че година, като някакво следствие след тези събития, победи, студената война, Русия моли за членство в НАТО, отказано е 48-ма Варшавския договор и оттам нататък НАТО и Варшавския договор съществуват като два блока. Падна така наречената желязна завеса, т.е. социализма, реалния социализъм, и НАТО остана да съществува. Варшавския договор се разпусна. Края на 90-те години, около кризата в Ирак и по-късно в Югославия, бомбардировките, започна да се издига една нова идея за НАТО, че НАТО няма да се разпусне, че НАТО ще остане и той ще изпълнява едни световни функции на някакво вечно добро. Добро от име на кой? Ама добро, ма военно добро. Ще разпорежда там, ще влиза в някакви държави, ще установява мир. И след това се беше подписан договор, с който НАТО си продължи. В същото време в Източна Европа беше извършена една манипулация, че за да сме членове на Европейския съюз, трябва да сме членове на НАТО. И това беше голям натиск. Но това беше лъжа. И именно българският министър вънкашен Соломон Паси първи се подаде на тази лъжа от втория блок, източния този. И той я закрепи. Каза, да, ние ще бъдем в НАТО. След това беше БСП, който началото казваха, че са за референдум, и аз с очите си го видях как преминаха за нереферендум и за членство. Българският народ не беше попитан. И минавам към втората причина на тези протести, нарушаването на суверенитета. Веднъж българският народ не е попитан, искаш ли да си в НАТО? Той за Европейския съюз не е питан, но за НАТО особено. За военни бази, присъствие на войска тук. Българският народ също не е питан. За тези всяка година мисии навънка не е питан. Но сега в момента се въвежда контингент за първи път от началото на 48-ма година. Боеспособен контингент американска армия на територията на България. Доколкото знам, една част ще е в Северна България, другата ще е в района на Безмер, там в Елхово. Това аз считам, че е пряка загуба на суверенитет. Наличието на чужда армия, боеспособна. Нашата армия е слаба, доста малочислена. Но има и нещо друго, което в последните дни забелязах. Това е разположението на тази армия. Това е един триъгълник, така се наричаше някога при социализма. Нашите войски там се пазиха от гърците и от турците. Този триъгълник, тези танкове, аз не знам как тактически в някакво време кратко ще се прехвърлят в Русия. Но те много лесно могат да стигнат до Пловдив, Одрени или Александрополис. Тоест тази войска, която НАТО е поместила в Южна България, е пряко насочена срещу народите балканските. На България, Турция и Гърция. Това е сериозен проблем за протест. И третото ниво, това е за добрите отношения. Европейската лява партия, левите и много други, ние сме за добри, традиционно добри. Трябва да кажем на зрителите, ние казахме, май, че ти си
към европейската българска левица. Да, партия, част от европейска левица. Лява партия. Това ми е така изгората последните две години. Много сърдечна любов. В която към... членува и Сириза. И Сириза, да. Да, извиня, че те прекъснах. Ами, това са добрите отношения. Значи, развито е още от Делинк и Грегор Гизе, че Украина трябва да бъде мост между Европейския съюз и Русия, търговски мост, зона на мира. Това не се чу нито от руския империализъм, нито от европейския империализъм, още по-малко пък от американския империализъм, който и няма интереси пряки в тази територия. Тоест, разпускане на НАТО и създаване на система за сигурност в Европа, която обаче не е само военна. И тук ние малко се различаваме от някои други партии, от това леко излизане, нали? Ама дай България да не е в НАТО. Ето, добре, ама гърци, турци са в НАТО и Румъния в НАТО. Какво ще стане с нас? Значи, трябва да имаме обща система за сигурност на Европа, включваща и Русия. Но не военен блок. Да. Това, което основно исках да кажа. Значи, да. Тук има, ако трябва да продължа, също една особеност, тъй като левите носим една дългогодишна борба срещу НАТО и доста добре обмислено в Европа и тези, които се сблъскали с тази напа, с тази окупация, не на НАТО, не на такъв Европейски съюз. Али? Че НАТО цялостно разпадане, а Европейския съюз, да, като икономически, като съюз на обикновените хора, в полза на обикновените хора, а не като съюз на капитала, който се нуждае от банков гарант, въоръжен банков гарант. Това са биячите на банките, които идват да ти взимат телевизора. Това е НАТО в световен вариант. Тук ще кажат някои обаче, че всъщност НАТО не е това, ами НАТО ще ни защити от атаките на терористите, които идват от Близкия изток, от джихадисти и от такива... Ами... Значи, те има две такива елемента. Едното е програмата за сътрудничество в Средиземно море на Европейския съюз, което европейските ляви считат, че е изключително деструктивна и отнемаща богатството на арабските страни. И следствие на това са тези арабски революции, това обедняване на арабските републики. Самия исторически факт, че при наличието на НАТО се създадоха арабски държави, които са светски държави, републики, с добра развит закон и икономика. Е, тогава НАТО имаше ли нужда от НАТО? Не. НАТО сега участва след този за средиземноморско сътрудничество, който източва парите на арабските страни. Следващото е НАТО. Появява се, този е враг, този е добър, този е лош. И в Судан, мисля, че вече над 40 години непрекъснато се води някаква война и някакви миротворчески сили и Судан до ден днешен е наказан. А Судан е единствената държава, която не е била колонизирана в Африка. Ага. Тя не е глупава държава. Възмехта, да? Да, това е факт. Тя не е била колонизирана и това някакво отмъщение или какво. Ето 40 години непрекъснато между особица и вероятно има нужда от умиротворение. Но това е едно предизвикано нужда от умиротворение. Да. Военният съюз не пази от друго оръжие. Той предизвиква другото оръжие. Една система на сигурност, договори, икономическо сътрудничество, те предпазват. Тогава, когато пък властта имат обикновените хора, обикновен човек е за мира. Няма обикновен човек, който да не е за мира. И затова ние искаме с този протест. Питайте на. Искаме ли в НАТО? Искаме ли да водим всяка година война срещу неизвестен противник? И искаме ли да имаме някакви наказателни части тук да не държат в така кротко състояние? Тезата е, че просто целта им е да ни държат в едно кротко състояние. Mm-hmm. Още повече, че това и преди време един редовен зрител на предаването с псевдонима Бай Благой беше казал, че всъщност тук България се разполагат такива войски, защото в Гърция, ако Сириза нещо вземе да направи тия левите неща, които ги мисли, ще бъде в устрък на капитала и капитала трябва да вземе мерки. А дългата ръка на капитала е войската на... Това, което знае всеки български и гръцки офицери, че танковите в Грудово
както заплашват България, по същия начин Гърция и по същия начин и Турция. Тоест, да, еднакво задействие оперативно в трите страни. Това е факт. Военен факт. Да. Той не се променя. Не ги знам тези подробности. Аз, но що му казваш, сигурно не. Мисля, че вашите войни знаят също добре, както и българските. Да. Еми, вися, със сигурност много хора ще се усъмнят в тези думи, но аз ще посъветвам да погледнат малко историята на НАТО, всъщност. НАТО, къде се е намесило като... Нали, само там, където има интереси, големи капитал. И най-вече няколко големи компании в Америка, дори и в Европа. Нали. Значи, това е новата роля на НАТО, която те в 21 век прехвърлиха. Една язва на 20 век е прехвърлена в 21 век и ни се твърди, че тя е незаменима. Че ние без НАТО не можем да просъществуваме. Обаче това не е верно. Нито има Варшавски договор, нито има някой, който да ни заплашва. Да. Ако ние тръгнем към... Но НАТО е джандарма. Има два вида взаимодействия с банката при НАТО. Не съм точно специалист, но те са два вида. Първи е, когато ти не искаш да си платиш, да си върнеш дълга. Да. Но много по-изгодния и по-разпространения е, когато те те включват в НАТО и ти трябва да вземеш заеми заради това. Mm-hmm. Това в България става. България е определен един 16 милиарден дълг, се говори в момента. И въобще се е развила една доста добре планирана в Европейския съюз вече програма, която ще доведе до дълг подобен на Гърция. Българското общество е спокойно и кротко. От 2020 година ще стане ясно. Дори няма да построим и олимпийско градче с тази задълженявост. Да. И не случайно появата на двама висши натовски и американски чиновник в София, затваряне на прозорци, врати, нали, там са всичките тези неща, и затваряне на усти най-вече. Заедно с това 16 милиардния дълг и заедно с това прехвърлянето на войските от Западна Европа по този кордон санитарен, който се създава покрай Русия. И понеже участвах и в европейските избори, наблюдавах тогава май месец миналата година добре ситуацията. Не случайно беше избрана и тази момент на Майдана в Украйна. Той много помогна на статуквото в Европа. На партиите на ПЕС, социалистическите партии и на народните партии. Значи аз мисля, че не ставайки тази криза в Украйна, този преврат, друго ще бъде разпределението в Европейския парламент. Т.е. капитала 7 години не може да се прибори с една криза. Капитала губи политическата си власт, тя е прогнила. И единственият начин, по който той може да я стабилизира, е точно с най-десни действия, т.е. с започването на една война и милитаризация. С посочването на ясен враг, който... И това е, се оказва, че не е в полза на левите. Това е в ущърб на левите такива действия. Те са по-радикални, някак си мобилизират обществото и казват, ама виж, той е действащия. Докато левите, вижте, малко са така настрани и колебливи. И така се и получи. Да. Европейския парламент ще има едно, айде да не кажа, надделяване, но изравняване на зелени и леви спрямо тези традиционните десни, които ги спомнах. Партия на европейските социалисти и партия на Народна партия. Да. Да дадим България. Как с тези протести, които се организират, ти си донесъл тук някакви снимки от Пловдив, каквото сте на... Че протестите... Да ги покажем ли? Ами ако искаш, но да, искам да, да кажа едно, което е важно да се разбере, че тези протести не започва от тях това антинато. Българската левица е приела декларация, която и в момента, и преди това е за разпускане на НАТО цялостно, както и цялата европейска лява партия. И в момента за примахване на базите в България, командния център и извеждане от България на всички чужди армии, чуждестранни армии. Което отново повтарям, 68 години в България не е имало чуждестранна боеспособна армия. Съветска армия, не? Съветската армия 48-ма година напуска България. В България са останали определени разузнавачи, но боеспособно поделение, което може да води някакви военни действия, никога не е имало. В момента има. В момента България загуби своя суверенитет. Тази анти-НАТО кампания, ще кажа от левите, да, идва от русофилството ли? Или
от осъзнаването на обстановката, как да го кажа, класово осъзнаване. Левия човек знае структурата на обществото и знае, че тези структури военни обслужват някакви интереси и чии интереси. Искам да кажа, от русофилството ли произлиза тази анти-НАТО позиция или просто от антикапитализма? Аз тук първо ще разясня две неща. Русофилството, това е уважение към руската култура, към руската нация, към руската цивилизация. В този смисъл. Политическото обвързване с една или друга управление в Русия, то е нещо различно. Търговското, разбира се. Да. И веднага почвам с нещо, което знам, че няма да се хареса, но пък левите трябва да сме откровенни. Кризата в Украина е криза от типично империалистически стил, такъв какъвто имахме в началото на 20 век. За съжаление, ние ще видим това, което сме го учили само в учебниците. Три имперски сили се опитват да си поделят потенциално най-богатата страна в Европа. Защото Украина е по-богата от Франция, от Германия. Тя е преди тях малко, но е преди тях потенциално, защото никога той потенциал самостоятелно не се е развил. Една имперска сила желая да си придоби находищата на желязо и на въглища. Крим е исторически и международно по договори, наистина е руска, по руско право на Русия. И една част Европа иска едни пазари. Тези имперски сили, двете чакаха украинската държава да рухне и сега да я поделят. Третата имперска сила не е в региона, това е САЩ. И тя иска да вземе своята част, Крим, нещо, да, търговски, да, договори. Какво би представлявало решението на тази криза, която е за обикновените хора? Тя не е свързана с подялба на Украина, с самоопределение на Украина. Тя е свързана с икономическо сътрудничество. Тя е свързана с тези блага да бъдат в една социална държава. Така че това е отговорът, кой стои зад НАТО, кой стои зад тази криза и дали това са русофили. Тя самия съм русофил. Разбира се, аз съм комунист и не харесвам Путин. Путин е голям олигарх. Но не искам някой друг да си, нека да си ходи с значката на Путин. Единствено ме отвръщава тези, които казват Путин и Сталин е едно и също. Това е просто вече човешката глупост. Това няма да го обсъждам аз. Няма и много време, защото отиваме на много... Нека да видим тук, тези... Огнян Боюклиев пише, преди да видим снимките, да, ще прочита само ако пише Огнян Боюклиев, тук е наш зрител. Питай моя брат и другар за Тодор Ангелов Джаков. Наскоро в Брюксел ние, българската левица, поднесохме се в тя пред паметника му. Не, Ангелов Джаков, това е на Свобода Бачварова бащата. Mm-hmm. Той е също фантастична фигура, българска. Но айде някои ще кажат комунист-анархист. Да. Но той е фантастична фигура. Аз съм писал в червения издач. Комунист, знаеш ли комунист? Как съм написал? Дъщеря Свобода, последен другар писента. Той умира сам и пей. Да. Аз, да, той за комунист-анархист, каквото и да е за операция. Те бека снимани. Оние времена, оние хора са се борили за идеи. Да. За идеи са се борили. Не са се борили за хляб. Значи... В смисъл за комфорт. Нали, което се стана после и затова вече днес, след минаването на тия години, смятаме, нали, това... Значи, това е един обикновен човек, мисля, че е селянин или някакъв дребен занаятчия, който се свързва с анархокомунистите. Близък тяхен другар е. Избягва по едното чудо погрома в Ямбол. И е в една и съща чета в Македонско и оттам успява да избяга, а този други известен анархист и приятел на Гео Милев го залавят и го убиват безследно, изчезнал също писател. И отива в чужбина. В Холандия, там той научава съответните езици, започва с другарите да работи. Един обикновен селянин. И става член на Централния комитет на Политбюро на Холандската комунистическа партия. И пак я опил, заминал за Москва. Не! Идват немците, той прави една група за избиване на немски офицери. И те започват избиване, над 20 човека са разстреляни такива и накрая го залавят. Даже някой казват, ама те неговата група го издади. Няма, и той така загива там.
Да. Има паметник. Три паметника в Холандия. Свобода Бачларова е негова дъщеря. Да, именно. Дъщеря. Така, окей, нека покажем снимките от Пловдив и да ни обясниш точно, ако Билен Ботев има готовност. Така, какво виждаме сега, Петър? Ами това е началото на протеста ни всяка неделя в 12 часа. Това е в Пловдив, в площада, дебти е познат. Това се събира ми. Ето ме мен, другия организатор е до плаката на протеста, също се казва Христозов, нали? Георги Христозов, случайно с обаче. Нека да продължим с снимките. Те са десетина. Ето, да минават снимките така. Да, ето един плакат такъв, да, който съм пратил, характерен за... Това ме напомня ползвам... малко Гърция преди 30-тина години. Да. И ми добре, ние сме на задничеви. Аз казах, ние си учим от тези. Ето един друг такъв плакат. Не знам какво ти направим. Сигурно вече ти напомня вече Южна Гърция. Онзи беше от Северна. Но това са нашите скромни подръчни средства, защото пари не получаваме. Това е тук... моята скромна милост пред руското, българското и българското знаме. Един вид ни показваш по какъв начин става протест против НАТО, те ли? Да. Нека да мине. Това е друг наш другар, гражданин, протестите с георгиевската лентичка. Пламен. Много другар. Близък. Нека следващото от Пловдив. Да. Това е Иван Иванов, който е също организатор. От 25 години сме с него. Създавали сме първата Чегевара. Тук аз започвам митинга. Обяснявам за какво сме се събрали. И ето тук сме строени 30 човека от различни русофилски, леви движения, от Атака. И ние, това ни е, вече четвърти, пети път ще бъде нашия протест в Пловдив. Да. Не виждам много тръгваме хора. Ми, не сме много хора. Това е края на протеста. Тук ни заснеха. Хората са оплашени. Да, да. И това също е важно. Ето тук с тези знамена. Решихме да бъде с национални знамена. Да, и с този плакат. Така. Добре, и какво имаше едно видео, май? Да, нека... Видеото може би. Мога да го покажем. И така.
Всяка неделя ли го прави това? Ами аз да така да се обърна към Стара Загора и към другите градове, как да постъпят? Какво трябва да се направи, за да има един такъв протест? И после ще искам кратко за лявото действие и тези, с които го вършим и около така. Това. За завършък. Лесно е. Не е нужно. Кураж трябва и вяра в едно дело, като първо няколко човека събират се, правят във Фейсбук събития, група, която е, да речем, съответния град против НАТО, свалят някои документи от вече съществуващи в София и в Пловдив и във Варна групи. След това трябва да се отиде до общината и да се подаде едно уведомление на коя дата, на кое място по закона за събранията на гражданите. Какво да се направи, че ще има озвучаване, че ще се събират 50 човека, желаем охрана и така нататък. Това е уведомление. Общината не може да откаже. Значи, да. След това на това место се отива. Може да сте 5 човека. Но преди това се обърнете към тези организации, които вече участват. Това са левите различните. 23 септември, Българска левица, партии, други комунистически. Обърнете се към телевизия Алфа. Значи, те също участват и желаят да имат сътрудничество от други няма хора. Няма да правиш реклама на друга телевизия тук сега. Значи, това е русофил движението, което също участва. И най-вече към една жена, която е координатор на Софийското събитие. Той събитието е Зона на мира. България е Зона на мира. Лесно се намира във Фейсбук. Има една жена, казва така и така искаме да направим. Те пращат някои такива скромни материали. И този плакат, например, отпред е от тях пратен. Георгиевските лентички също е от тях. Оказват една помощ методична. В Пловдив в първия път бяха 5 човека. Аз си признавам честно, че ги подминах така, погледах ги. Спрях се, казах им, че има още двама на другия ъгъл. Да. И така. Втория път вече участвах в това. И постепенно хората се насъбират. Тук не трябва да се плашим от това, че участват някакви националисти, особено когато... Значи това дали да бъде с партийни знаци или без, е решение конкретно на самото место тактиката. И това нещо трябва да се повтаря. И това нещо трябва да се канят хора. И това нещо трябва да се прави. Да, 30 човека сме. Но този път ни чуха 500 около нас. На другия ден едно потрясаващо, още същата вечер наблюдение извърших в Пловдив. Иван Иванов го откри. В Новотела, известния хотел в Пловдив центъра, целият е обкръжен от полиция, военна полиция и жандармерия. А вътре са разквартировани в цивилен хотел на центъра на Пловдив американските лица, които участват в учения на НАТО. Аз не знам друга страна в света, където военни да са отсядат в цивилен хотел. Това нещо се разпространи. Оказа се върху пловдивчани въздействие тягостно. Да. Тоест трябва да се работи. Трябва да има едно действие. Лявото действие определя лявите партньори. Направете го в Стара Загора. Направете го 3-4 човека. Започнете го. Дори ако искате, не отивайте в атака. Те сами ще дойдат. Аз разбрах, че нямат все още и те протест тук. Имаше един протест за НАТО тук. Не се спомням, беше доста време. Но сега нямат. И тук вече ти не казваш тази партия, унази партия, защото ако ние не участваме в този протест, ако кажем, ума там участва Атака, дай да се махнем, и тя ще остане само Атака. И той ще стане протест на Атака. Че Атака са си направили в времето една политическа стратегия, свързана с антинато и мира. И тя ще бъде успешна, тъй като на няколко етапа, една подписка за референдум, тези протести, други неща. Но това не е организирано от тях. Ние пък от друга страна имаме от много години традиция да сме против НАТО и за мира. Ние знаем как това трябва да стане. И ние, ако в момента заради несигурност, неорганизираност губиме, то в бъдеще, ако се организираме, ние ще печелим. Тъй като имаме третия ход е нашия ход. Знаешь, ние само знаем третия ход. И много често... Това ми дава повод да кажа. Да. Много често ме питат, като човек, който уж познава нещата в Сириза в Гърция, как така Сириза, как така успя Сириза да стигне да, нали, така, от някаква малка партия да стигне дори да вземе и да стане правителство? Точно е така, с действие, това, което казваш. Всичките движения, които... Не са всичките, но в повечето неща, хора от Сириза, не като партийно поръчение, нали, далеч от тези неща. Просто хората имат
това чувство за действие, за да направим нещо. Имам нещо в акъла, обаче не стоя само пред компютъра и пиша в Фейсбук. Ами може да и това, нещо. И това да правиш, да, и това да пишеш. Хората, които правят нещо да. В тази насока, било това за НАТО или там да. За някакъв екологичен проблем или да. За който и да е, това са движенията на народа, които след това оформят нещо, което в Гърция стана Сириза, примерно. И на основа на това действие да се определят новата левица и нова коалиция. Това е моя също идея, която аз доста отстоявам и работя с различни хора. И това е причината да отида на този протест също и да бъдат и даже на, въпреки някои така становища в да. Левицата, че там ще се породи новата левица, която на България е нужна. Тъй като е една лъжлива левица, левицата на лъжата. Имаш никъде в света няма левица на лъжата. В България и в някои източни страни има БСП. Има. Левицата на лъжата... Почти навсякъде има. Социал-демократическите партии могат да ги... Не, ние можем да ги опринем, те са дясни. И дясни да. Натрапи на тази идея, особено в България, и това е най-тежкото. Това е всъщност пречката да имаме силна левица. Ние трябва да сме откровени и силни, за да бъдем откровени. Да. Но откровени вътре в това действие и нашите другари да ги избираме в това действие. Те може да са хора, които ние не познаваме. И аз сега ще ти спомена няколко така събития вестникарски. 16 милиардния дълг. Въвеждането на такси по магистралите, промяната на закона за образованието, плоския данък. Промяна плоския данък. Къде има ляво действие? Левицата мълчи. Ами после, че килим на капиталистите... Левицата си мълчи, това си минава в Народното събрание и се сърдиме на Атака, че тя е повдигнала по някои от тези въпроси и протест. Еми да, а ние повдигнахме ли? Какво да се сърдим? Нека си гледаме нашата градина. Но това ляво действие има две противодействия вътре в самото ляво. Това са тези организации, които имат свой лидер, той се огради от няколко човека и така има си някаква цел и си преживява вътре в тази цел. Такъв човек действие ляво не му трябва. Да, ще бъда малко накрая. Давай. Ако искаш, ме цензурирай. Втория случай, това е макар и не многобройните, тези, които са закачени на някакви проекти към фундации и обикновено взимат и от най-десните до най-левите и присвояват някакво действие и може би от една така да е по-сигурен този договор, те да го извършат, отстраняват хората, които участват в него. Случая с протеста срещу трансатлантическото споразумение в България. Тоест протеста алтернативистки е такъв. Там стигна до едно НПО, до един човек, който се оприличи с този проблем. Възможно ли е това? Не. Това е проблем огромен. Огромен за самата Европа. И сега единствените, които останаха с ход, това са българските евродепутати. Те могат да правят разни конференции и работи. Българските евродепутати е абсолютно ясно на коя страна са. Да. Добре, това са една българка, която обаче идва от Гърция. Е, тази българка е мой кумир. Аз се изчервявам, като така. Чуя за нея. Казал съм, това е единствената жена, която е стигнала до сърцето ми, която аз следвам в момента. Това в този смисъл, но като жена, като човек борец, като човек на това ляво действие, истинското ляво действие, защото то тръгва от обикновените хора. И то не е казано, че трябва това, да... Това даже критика към самия мен... Защото за нея говорим... Да. За Костадинка Кунева. Да, Костадинка Кунева. Да не се объркаме с другата. Да. Тя по принцип не тръгва от ляво осъзнаване някакво. Просто от това, че ние работим някъде. Имаме едни проблеми. Да. Капиталистите ни ги увеличават тия проблеми. Те ни експлоатират. Тук няма ляво, няма дясно. Кво значи? Нали ти може да не чувстваш, че принадлежиш някъде. Това е съвсем човешко, просто нещо. Да. Те те експлоатират и ти трябва да вземеш мерки. Да правиш действия. Да. А ние понякога мъдруваме, някога разсъждаваме, правим се на чисти чисти леви, чисти антифашисти и ни такива и си спираме действието. Има един проблем, който забелязах, разбира се, не е само в лявото, но в лявото не би трябвало да го има. Силен индивидуализъм в нещата. Много често съм присъствал на спор, между левите дори, в който не се спори по същество една теза срещу другата теза, нали, да се намери истината, както се казва от скоро. Ами кой колко повече знае от другия?
В тази книга то си каза, леди, какво си, а не е тази книга, другата книга. Значи, ние по-чист марксист, най-чист марксист, най-такъв, да разбрахте така. Много добре, аз съм го гледал. И така. Това, ако ти имаш действие, ако ти имаш хора за тебе и хора потиснати, хора, които те чакат, както Сириза сега е подпряна, и те й дават и сила, и отговорност, ти не можеш си позволиш, ние трябва да сме силни характери, силни личности. Левите, които участват, които, как да кажа, като апостоли, които са организаторите, няма как да бъдат слаби личности. Силни личности, но да слагат... трябва да имаме отзад нещо друго, ляво, истински хората, интересите на хората, да не се отказваме от тези интереси и да чувстваме и да ги изразяваме и да разбираме, че това е нашата сила. Значи, ние нямаме ли това и трябва, не знам сега накрая дали да разочаровам моите приятели от българската левица или да си го приглътна. Това е величието на левите хора, че да. Могат да си правят самокритика открито. Между другото, това е едно от нещата на Сириза, което, да. Нали, опонентите обвиняваха Сириза постоянно, че има вътре в него постоянно спорове. Те не могат да си оправят сами себе си, държавата ли ще оправят, нали? Да. Защото постоянно спорове. Тези спорове обаче са нарочно свободни и не слушат на някаква партийна линия. Това е огромната разлика от догматичната левица с това, което би трябвало да е левицата на нашето време. Мое мнение. И само така върви напред. И в частност левицата и покрай нея и обществото. Ами това предстои ни. Това не е нашето предизвикателство. Аз не знам. Надявам се да мога да участвам така. В подобни действия, в подобна левица в България. Т.е. в Испания аз лесно мога да участвам и в Гърция. Но тук в България, нали, това сме и патриоти. И ние да имаме на левица. Да се обичаш, казано по български език, нито една от сегашните партии, нито една от сегашните левици няма потенциала да бъде бъдещата левица. Бъдещата левица в България ти първо присъси, но тя ще бъде на тази политическа, идеологическа страна, която е българска левица в момента, европейската лява партия, Сириза. Това ще се вземе. Структурите ще бъдат други. Дори и хората ще бъдат други. Това е много тежък такъв резултат. Не е злонамерен. Това е истината. Няма как в момента тези партии, в това число и българската левица, три причини има. Това е невъзможността и за действие в момента. Тя не може да има действие. Втората е надделяването на тези лично, силни личности, силни характер при взимане на решението. И третото е, че тези спомощни организации, които се създадаха някога, за да я подпомагат, в момента я задушават и потискат. Така. Но ще имаме нова левица. Разрушението е пътя към сътворението. Но с действието. Но с действието. Ама на много хора, не на леви. Само смисъл, ние ще си ги намерим. Тези, които са си по къщи, по телевизори, тези, които страдат. А не тези. Аз съм също признавам, това е моята грешка. Аз съм малко от този байроновските революционери. Малко така. Да. Идеалисти. Но ще има не, други. Идеализма не е лошо. Това число и за... Това смисъл, нали, че имаш една идея в главата си и следиш. Така, свършихме. Благодаря ти много, Петър Загорлиев от Пловдив, наш тук редовен зрител и приятел на предаването и съмишленник така в голям процент. И така, драги зрители, това е. Това беше за днес. Блогът Мавреки с всяка сряда от 19.30. Не винаги на живо. Едно альтернативно предаване, субективно предаване, антикапиталистическо, лека нощ.